първото за 2013 година издание на седмицата. Аз съм Стела Николова. Започват обзорните новини на Актуален глас. Останете с нас, за да бъдете информирани. Аз съм Александра Петрова. Алис, не знам дали си разбрала, но тази година обещава много подаръци и изненади. Според източния календар, 2013 година ще бъде годината на справедливостта, мъдростта и обмислените решения. Не бива да забравяме също, че 2013 е годината на земната змия, която ще протече под знака на елемента вода, което значи мъдрост, зачатие и тайна. Дано най-сетне станем по-мъдри и разумни. Крайно време е! Доста криминални новини през изминалите дни, но какво ще се случи в Годеч? Сега ще разберем от Методи Тодоров. Здрасти, Медо, какво да очакваме от теб? Здравей, Стели! Доста криминални новини тази седмица от Годеч и района. Имаме и добра новина, 100 годишен юбилей. На кой е той, ще разберете, ако останете с новините в края на седмицата. Благодаря ти! През изминалата 2012 година, знаете, се заговори усилено за края на света и пророчествата, приписвани на майите. Важното е, че нищо не се случи на 21 декември, а учените се надпревараха да обяснят, че това не е свършек, а ново начало. Първият ни материал, с който стартираме, е именно за края на света. Нашият отговорен редактор Методи Тодоров попита фолк-певицата Камелия дали е готова да напусне този свят. Доволна ли от живота си и страхува ли се от края на света? Вижте Камелия пред BeLive. Камелия специално за зрителите и читателите на BeLive. Здравейте, аз съм Медо. Камелия, здравей! Здрасти! Как си? Перфектно! Чудесно, заредена, впечатлена, загрята, очарована. Какво още друго да кажа? Все ще излишно вече. Подготвяш ли се за края на света? О! Ега кефа, ако задружно си отидем. Поне няма да съм сама и няма да ми е скучно. Да му се не види, живота е хубав. Ако живея с тази мисъл постоянно какво ще се случи на 21 декември, то аз ще изгубя всички дни до 21 декември. Как искаш да си отидеш от този свят, колкото и негативно да бъде този въпрос? Удовлетворена. Да не съжалявам за нищо. Да не ме е яд, че съм пропуснала нещо. Това, че съм обичала, че обичам, че съм обичана, че съм докосвала хора, че са ми се радвали, че съм страдала, че ме е боляло, че съм се борила. Всички тия неща съм ги преживяла. Това ме прави пълноценна. Мога да си тръгна и още утре. Пожеланието към нашите читатели, зрители? Видях един мой много любим човек. Какво да пожелая? Щях да кажа една нецензурна дума. Да му се не види. Живейте. Живейте всеки един миг. Не мислете за вчера. Той няма как да се върне. Не може да го промените. Не мислете за утре. Не се знае дали ще има. И аз не знам. И ти не знаеш. Ако ми каже някой утре какво ще стане, може би ще сме по-свободни или по-добри, или пък може би ще сме много извратени. Не знае човек. Така че аз съм се научила за себе си и мога да говоря за себе си, да живея тук и сега. Живейте тук и сега и каквото ви се случи, не се плашете. Утре е ден, утре се сънва, утре пак срещате непознат, пак се влюбвате, пак се усмихвате, пак оздравявате и живота продължава. Така че просто живейте. Време да посрещнем първият ни гост за тази година. Той е познат на всички. Млад, огнен, буен и директен. Обича свободата и мрази рамките. Каквото му е на сърцето, това му е и на устата. Като истински представител на Зодиовен, винаги се стреми да наложи идеите си. Изключително приятно ни е да посрещнем в студиото Жоро Малкия. Здрасти, Гошко! Здравей, как си и как започна новата година за теб? Здрасти, в момента се чувствам като хладка вода. Нито така, нито иначе. Влюбен съм, намерих си страхотно момиче, но техните пречат на връзките, не искаме да избягаме, но нямаме средства. Ако може общината да помогне с някой лев, ще е добре. Тази година си абитуриент. Чувстваш ли по специален начин 2013 година и вълнуваш ли се, че завършваш образованието си? Не се чувствам по специален начин. Всички познаваме буйният ти нрав. Пречил ли ти е той някога? Мисля, че ми е попречил, защото бях изключен от училище за година и половина. И то поради нелепа грешка от моя страна. Как е живота в Годеч? Забавляват ли се младите и с какво се занимават? Живота в Годеч е доста скучен. Принципно младите пият, пушат, наркотици ползват, проститутки, казино,
сварка, покер, такива неща. Постоянно са под влиянието на алкохол, карат пили. Това е неща в Годеч. Кажи сега за вечерния час. Трябва ли да има или не? Много се изприказва, че млади стаили не трябва да се забавляват на едно място. Не мисля, че трябва да има вечерен час, защото аз четвърти клас на дискотека, тогава не беше първото напиване. 2 каеници бях изпил и шефа на дискотеката ме изкара с шамар. И от тогава съм спирал ходът на дискотека. Така че мисля, че не трябва да е. Искам да разбера защо има толкова голяма злоба между младите хора в Годеч. Откъде се поражда тя? Мисля, че някои, които имат повече пари от другите, от коли, от жени, от такива неща. А кои са по-големи интриганти, мъжете или жените? 100% жените. Защо? Защото те се пишат, са приятели с всякога, но не е така. Беше футболист, сега си танцор. Мисля, че футбола е някакво хоби за мен. С приятели събираме и играме, но танцът някакси повече ме влече. Други страни, други хора виждам. Това. Има ли истинска любов според теб? В Годеч или? По принцип. В принцип има, но в Годеч няма. Тук е просто само интерес, всички се мислят, че са обичат, обаче всички са курви и педали. Това е. Какви са мечтите ти? Какъв искаш да станеш като пораснеш голям? Иска да стана полицай, но поради нелепа грешка на полицията ме обвиних, че съм откраднал 3 акумулатора, което не е така. И с някакви връзки мисля да стана журналистар, да взема будката срещу камела, да пусна на нея вестници и примерно да взема старата машина на баща ми за пирошки. И да развия собствен бизнес. Ще ви отговоря нещо общината за по-тънък наем. Благодаря ти, Гошко. Жоро Малки е в един открит разговор за проблемите и живота на младите хора в Годеч. Сега е време за актуалните новини от Годеч и района. Време е за обзорната хроника. Здравейте и с обзорните новини на Актуален глас. Вчера, петък, 18 януари, баба Софийка Йорданова навърши 100 години. Тя е най-възрастният жител на община Годеч. С какво я изненадах общинската администрация, вижте в следващия репортаж. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Желаем много здраве на баба Софийка през цялата 2013 година, а и не само. Сега продължаваме с една не дотам приятна новина. Бившият военен Васил Савов, който се смята за вероятният убиец на семейството в Гоце Делчев, е родом от Годеч. Твърде млад, обаче той губи брат си, а майка му умира от рак, докато момчето е още малко. Затова Савов не обича болни и стои в страни от хора с здравословни проблеми, разказват съседи на семейството. В същото време фамилията полага всички грижи за сина си Владимир, който от дете страда от шизофрения. Припомняме ви, че 5-членно семейство бе открито мъртво в столичния квартал Гоце Делчев миналата седмица. Миналата неделя във всичките 14 епархии на Българската православна църква се проведоха избори на делегати. Според правилата на синода обаче на заседанието трябва да участват по 6 представители на всяка духовна околия. В Годеч няма архиерейски наместник и от тази околия няма излъчен епархийски избирател. Според запознати с църковните дела, изходите са два. Или дядо Кирил да определи наместник за Годеч, който спешно да проведе в околията вод за епархийски избиратели, или на църковно народен събор да бъде закрита тази околия. След едночасова гонка в гора, полицаи от Сливница заловиха 3 нелегални имигранти.
Столичанин сигнализирал, че в съседната вила в село Летница, която е собственост на 66 годишна жена от София, са се настанили 3 непознати мъже. Пристигайки на място, служителите на реда научили от съседа, че при опит да заговори непознатите, те са офейкали. След едночасово преследване в гористата местност, униформените ги задържали на около 800 метра от село Прекръсте, община Драгоман. Оказало се, че 3-мата нямат документи за самоличност и не говорят български. В присъствието на преводач 3-мата обяснили, че са от Ирак и по техни данни била установена самоличността им. С прокурорско разпореждане 3-мата отиват в ареста, като им е взета мярка за държане под стража за 72 часа, съобщиха от областната дирекция на МВР София. Шефът на Мина Станянци Васко Марков обясни пред Репортер на седмицата, че не се очакват съкращения в близките месеци в предприятието. Марков допълни още, че състоянието на мината е перфектно, като дори може да се стигне до завишение на заплатите. Да, оптимист съм, надявам се на нов булдозер и дай Боже повишение на заплатите, които и сега не са ниски за района, са думите на Васко Марков. Цялото интервю с него може да четете в новия брой на Годеч днес. Така се разделяме. Сега останете с Стели и Алис. От мен довиждане! Това беше всичко за тази седмица. Гледайте ни и следващата събота. Може да ни намерите както на официалната ни страница Актуален глас, така и по кабелната телевизия на Годеч всяка събота от 20 часа с повторение в неделя. Довиждане! Изключително ни е приятно да посрещнем в студиото Жоро Малкия. Здрасти, Гошко! Ти беше Време! Какви са мечтите ти? Какъв искаш да са? Какви са мечтите ти? Това беше... но защо това? След едночас... След... Кой... Айде. Не, аз бях сериозен!